Здравейте хора, аз съм Коби и мислех днес да направим една връзка на Team Fortress. Какво става? И да, не съм качвал. По-скоро предвида, че не си бях стара. Не съм правил клипчето сега в YouTube. Това ще ми е първото, надявам да ви хареса до някаква степен, ако ви харесват. Не, реших на тази игра да снимам. И... Ох, мамо, това просто го пратихме да спи. И... Знаеш ли? Да. Така да е. Ето имаме един човек вече, който ви казва здрасти. Ох. Това забравям. Ух, мама! Просто ако ви харесват такива поредици. Team Fortress, номеро ми, всякакви шантави игри от Steam мога да ги оставя. Пък може да ти някой... Ох, мама! Пък може някой друго по-интересна поредица да подхванем. Ако не ме лъжи паметта, може да... Мама ти... Вземи... Може по-цътно. Опа! Чакай, я си ме. Ако искате, вижте Steam, мога да добавите в приятели, ако искате. Нищо съм излязал от нищото канал, но пък да ви харесват клипчетата с коментари, с такива други неща. Пък може по-нататък да има с приятели клипове. За сега да се справя сам самичък, защото ми е за малко сега. Някакво по-спокойно. Така ми лагна за малко и си го отнесох. Какво става по дяволите? Пишете по скайп след малко. Ще се говорам. За какво да говоря? Аз не знам. Но пък... стига да. Ух! Бос 2015, брат. Лаве, путьо, гаден. Пича просто си го изяде мазно от мене. Подарък. Няма се примерно за някакви шантави коментари или псовни. Вземи, брат. Вземи ти. Вижте, просто ми пукаме каските в момента. На това наше. Този пича много се крие, ама... Ще се крие, О, бос 15, брат. Ох, мама. Вижте, просто рампейдж в момента. Гледай го те. Василий... Ох. Тук Хитман си го върна за неговите дружки. Просто тук Василий Зайцев, бате. Ако го знаете какво Василий Зайцев де. Не, просто много кефи това филм, Враг пред портите. Това го... Гледа. Цигански истории. Ако сте го гледали,
Готино филмче за Втората световна, ако обичате да са такива. Какво стана по дяволите? Видях. Не знам. Хора, просто какво мога да ви кажа. Какво стана по дяволите? Земи. Нямате река ти, бе. Ох! Гледайте го! Убе! Добре, това ще не го ли виде? Гледай. Ама тъп, тадрънки. Ама просто е глупав това. Надявам се просто да ви изкяват сега тия поредце. Мисля. И да мислям да ги правя. Оставам явлите. Бати ме тапачек. Това просто няма никъде. Така че ще упомени критика и ти че ме пречукаш. Какво говорих, аз не знам. Ако искате да напишете долу в коментарите дали ви харесат клипчета, дали да продължавам с подобни поредици като Team Fortress, No More in Hell или Zombie Planet Source. Колкото да знам дали имате интерес към... Ох, мама! Имате интерес към такива поредици. Моя излагация е тука. Взехме. Охо! Пиче, какво става? Взехме пушка. Не за каква? Не такъв хер това. Опа, забравих, че това не е на старата пушка. Да гърмия 2 на 2. Аз много ме кефи, не знам защо има заглушител. Доколкото аз знам, че има заглушител, бе. Пък и... Какво? Какво, бе? Отпадък. Дам ви още път да ми видите Steam, ако искате ме паузирате клипа и го не добавете, ако имате Steam. Кажи, пич, тел ли си, вьетнамец ли си, прост ли си? Да, сега има заглушител, бе. Глед! Майко! Просто какво му уби, бе? То му уби снайпериста, аз чум да не ме уби инженера. Адриан. Але че това наша хитна е толкова прост. Ама толкова прост. Че го имаме на Хавайските острови. Аз по Хавайските острови. Сериозно? Ти се баваш мене. Манитои. Какво вика този, бе? Обезьян. Пук. Пук. Гледай, смет. Пук. Ух! Това беше просто лично. Стига се ми по телефон, бе. Да носи кефите вече, като ми гледате тази поредица, тези късино шантай поредици, какво вземи това. Да, сте не видел. Вземи това. Вземи това! Просто тук ме глави в момента. Ще зни, бе. Путю Маринкин. Изчезна, някъде вярно.
Да. Ако не е шпионина, то ще е хевито. Ако не е хевито, то ще е шпионина. Ух. Ами... Не. Годмо. Такой пичо. Той те от нашата качество. Снямам. Ако му биеш с нож, бате... Къде че на това, бе? Падък. Къде че на това, бе? Да, се въртим да бием с пая, то... Ох, ръката ме боли. То... Това ще му вземе. Кукри. То ще ме вземе тоя отрепаняк. Пич. Пълъза. Пълъза тех ми. Може и да имитирам някой човек, така като го кажа. Но ако искате... Така... Повече от тези клипове на Team Fortress или на някоя друга игра, просто се наспамете на копчето. Това ще тъпли метна по наш. Просто наспамете копчето. Сигурно знам, че имитирам някой от хората в YouTube, които снимат и някой... Ама му стара, писва ми. И може пък да сменим класа, така че... С каквато яга беше. Ето и мен с пиромана шарените нещица. Но си иска да направя така огнефренечка, когато да ти цепи безкрайни. Опа, чеки бе. О, То с нашия медик много тъп. Признавам го от душа и сърце. Калпави. Пич се, ти се. Само спреш ме хилва, защото нямам нужда. Давай, диви. Да. Мандра за кисел картайци. Какво? И ако нещо имаше нов лък. Тина. Да, той ме е изкарал някой като гобмот ли е. Аз не знам точно какво е. Мисля... Как дяволите? Бе, да тълтайката. Сега ако стигнем до Sudden Death, мисля спирам клипа и... Това да е от днеска. Така че... Как кажа, да утре може да кача нов... Знам, може би. За пръв път снимам в YouTube. Така че... Абонирайте се за мен. Може... Ако искате да се абонирайте, харесвайте, правете всичко, с което да може този канал да процъфти малко. И най-важното е да ви харесват клипчета, вземи това. Ух! Мамалето как му пръснах на кошницата. Брат, ти сериозно ли е? Ами... Но просто късметли на това свет. Добре да е с сървоговери такива неща... Без нужда. Гледай. Гледай. Та льоли чоп. Добре хора, това беше за всичко от мен. До нови срещи и чао от мен.